В ранния следобед пред спортната палата в София се разиграва истински екшън. Два полицейски автомобила заграждат колата на кмета на столичния квартал Младост, Десислава Иванчева. Акцията е на спецпрокуратурата и на новата комисия за противодействие на корупцията. Иванчева, както и заместник кмета на общината, са арестувани. Снимки в интернет показват двете жени с белезници и следователи, които брят банкноти. Това е потвърждение, че акцията е свързана с крупна сума пари. За корупция съвместно с компи. Молбата ми е чисто така професионална лична. Оставете ни да работим. Има тече оглед. Просто ще отнеме време. Оставете ни спокойно да работим. Утре ще ви обясним абсолютно всичко. Ние виждаме, че само виждаме кметицата. Оставете. Виждаме кметицата. Няма да коментираме. Не виждате никой. Мираше. Мираше. Има информация, че е задържана с 70 000 евро. Така, няма да коментираме нищо. Моля ви, оставете ни да работим. Разследващите не дават повече подробности за операцията. По неофициални данни, Иванчева е арестувана заради схема с подкуп от 70 000 евро. Те са първа вноска от 250 000 евро, които се твърди, че тя поискала замяна на издаване на разрешение за строеж. Адвокатът ѝ обаче отказа да коментира каква е конкретната сума. Голям подкуп, исторически в размер на 70 000 евро за разрешение. Чак исторически? Исканата сума била по-голяма, около четвърт милион, но е хваната с първи транш, така се твърди неофициално. Да. Това го научавам от вас и не мога да коментирам такива твърдения в момента, които идват от медиите. Преди да заеме поста на районен кмет, Десислава Иванчева беше в челните редици на протестиращите срещу презастрояването от групата за зелена младост. Малко след това те оттеглиха доверието си от нея, обвиниха я в некомпетентност и че дискредитира цялата им кауза. Пиарът на община Младост Петър Кърджилов също не за първи път се замесва в скандали. Служителят на Иванчева беше уволнен като пресаташе на етнографския музей на БАН за уронване на престижа на институцията. Днес той защити началника си. Комисията за конфликт на... За отнемане на незаконно... За отнемане, да. Точно така. И полиция. И полиция, да. Това, което ни казаха, е, че ще бъдем държани поне до 5 часа тук, докато не приключи проверката. Ние сме сигурни, че това е скълъпана история, активно мероприятие с цел държавна сигурност, защото са засегнати много сериозни интереси. Междувременно общината остана затворена през целия следобед заради извършване в нея на претъсвания и разпити на свидетели. Оттам разследващите иззеха документи и компютри.